че е най-достоен. Всеки един от вас трябва да си даде цветето. Никой не може да остане със своето си цвете в себе си. И така, започваме. Моля номер едно да си даде цветето на който смята. Номер едно Борис смята, че Наско от Разград е достоен. Така, моля номер 2 Митко Пеев да връчи цветето, на който смята за достоен. Той го връчва на номер 5 Пабло Ескобар. Така, моля номер 3 Тахир Исмаил от Разград да връчи цветето, на който смята за достоен. Така, моля Пабло Ескобар да връчи цветето си на този, който смята за достоен за победител. Какви са гейски истории, за да не се в Сергей? Така, моля номер 6 Деян Колев да връчи цветето си на този, който смята за достоен. Да се хвалят. Моля номер 7 Митко Беге да връчи цветето си на този, който смята за достоен. Деян има 2 цветя връчени. И последният моля номер 8 Наско Димитров да връчи цветето си на този, който смята за достоен. Не знам дали правилно да казвам за желан или за достоен, но задачата е изпълнена. Както виждате, имаме си Деян с 3 цветя, Павло с 1, тук с 1.